Вие сте с граждани на квартала. Господин Луков, бихте ли се представили пред нашата аудитория да разкажете част от историята ви и доколкото разбрах, вие сте направили ножове за големи личности в България. Бихте ли разказали и за тях? Няма много да се фукам много, но така бяха тогава времената, когато почнах да ги правя тези ножове. И поръчаха за разни другари, батита, доктори, офицери, поръчаха ножове и аз си работя. Сега имена няма да мога да ги изцитирам всичките, защото... Знам, че Тодор Живков е ваш клиент. Да, те му построиха там резиденция, идва няколко пъти на лов и му поръчаха. Как го откриха? Аз съм си Тервел. Вие сте си Тервел и... От Тервел, 1971 година се върнах от гимназията в София и казармата в родния си град и от тогава не съм мърдал. Работя там. Виждам, че част от ножовете имат картини. Това означава, че вие сте и художник. Аз съм завършил художествена гимназия в София. Абсолютно. И затова ми е лесно да рисувам. Макар че стомана е по-капризна. Така. Колко скъп е този материал, стоманата? Френска ли, българска ли? Немска, 4014. От Илиенци я купувам. Точно колко един нож, някъде половин килограм долу-горе стомана излиза като сама. Половин килограм? Долу-горе. Вау. Като е цяла шината, нали? Шина, да, и после вече като направите допълнителните детайли се стопява. Точно така. Относно украсителните части... Целият ми стил изграден вече 41 година. Слагам дръжки права от Еленов рок. От какво казахте? Еленов рок. Еленов рок. А как го намерите този Еленов рок? Купувам го, стигна до 40 лева килограма. 40 лева килограма? Да, стигна до тогава. Тоест себестойността на един нож не е толкова ефтин. Не, те зато и, защото всичкото е ръчна работа, затова цените са такива. И кожата е... Телешки бланк, първо качество. И всичко вие правите от нулата до... Парче желязо до край. До край. А как ви вдъхновява? Кой ви вдъхновява, нали? И как избирате тая рисунка да бъде точно върху този нож? Може да е интересно това, което ще кажа, но всичките мои модели, те са над 350-60 модела, имат старобългарски имена. Старобългарски имена? Старобългарски, отзад на ножа пише името на ножа. Този пише Сенар. Сенар се казва, да. Име на човек и поредния номер на ножа, който съм направил с римски числа. Тези серийни номери са важни, нали? Защото вие си водите архив, доколкото знам. Абсолютно. Този архив се състои във вас, вие си записвате клиента, който е, нали така? Знам името, града, държавата, си записвам. Това е много добре, защото в някакъв случай, ако стане някакво примерно престъпление, и ако потърсят вас, да знаят кой е клиента и така нататък. Сигурно, може и така да се каже, но аз съм вече на права 3075 нож. За 41 години толкова. За 41 години сте направили около 3050 ножове, това и 70 ножове. Вау, много, много добре. Непрекъснато от цяла България получавам поръчки дори и по телефон. По телефона? По телефон. Вашето семейство занимава ли се допълнително с това? Помагат ли ви? Не. Имам двама внуци, като канари големи, обаче телефончетата... Де-факто няма наследник за... Не. И вашия труд по някакъв момент ще замине. Да, това изчезва. Изчезва заедно с мен. Аз докато ми държат ръцете и очите, ще работя. Но просто спрях и край. Тук в ляво има един майстор, един от големите майстори в България, той е потомствен майстор. Баща му е бил и дядо му е бил майстор. Ножара е там по-надолу. Колко тежи един нож сега, когато е готов? Различно е, те са различни модели, тия са по-малки, средните са. За какво горе-долу се използват тези ножове? За всичко, като нож. Колбаси, рязане? Колбаси, сланина, домати,
За всичко. Всичко може. Някои, примерно, ги използват за просто така да си ги носят със себе си и да се показват или... Да, ловци. Ловците. Ловци, предполагам, има доста клиенти за вас. Има. Да. Има ловци от цяла България. Да. Просто на някой му харесва. Може ли за последно само да ми кажете как правите тези графи, тези надписи върху този нож, с какъв материал го... Техниката се казва електрохимична гравюра. С лазер ли? Не. Покрива се ножа с специален грунт и като изсъхне подходящо, с щикели, с игли, почвам да рисувам или да пиша. Махам от грунта това, което трябва да се разведе. Да. И след това го атакувам с електричество и електролит и тото го дълбая това. А иначе на ръка е нарисувано, няма щампа. Кълъв на това вашия инициал или е... Това е емблемата на работилницата ми. На работилницата? Има една буквичка П, Т. П идва от Пугор. Пугор на старобългарски Елен. Елен, да. И Т Тервел. Тервел. Много добре. Благодарим много наистина.